Zdravíte, priateľ, dneska si krám Minecraft, pokiaľ ti žijem. A vieš, že to je 0.15.1 Alpha Plus. Ale nemám to tak. I hackeretka opaj. I ja som skopila. A ty kúkajš skýlete? Je to... Skorpionat. Kúkajš skýlete? I mi tu si psach NSBotor. Čo tá som Fenlej NSBotor. Turskiot YouTuber. I mnogo je smiešen, mnogo je zabaven. Da, je puskalo YouTube 3. NSBotor, ne DNG. Da. Ловичите опет. Тук с тако смешки. И се прави да се прави пак смешки. Например, то се казва Зоси, аз се казва Малпай. Ти искаш? Чакай. Аз така че откъде към мен. Не знаеш какво правиш. Аз събирам дървета, да знаеш. Така ли? Да. Добре. Събирай. Аз събирам. Така събира дърви. Мах сега. А пръснеш да ляк. Е така събира. Така пляк, бъде да се спокоен. А не е така? Аз кучи правя се. А, не си так. Чакай си на тая такова. Така се събира дърва, дървета. На практика. Абе аз си на практика си улюваме. Той е моето малко пикърсо. А как ти има ляко е, брат? Ляко. Ти стоиш там, брат? Где? О, фак! Къде стоя, бе? Абе в нас. Стой там, бе! Откъс? Не дойде. А не моля виждаш къде си? Не. Събирам от ника, не мога, ако ще трябват. Така... О, с телефони. Така... Ай, не така. О! Какво? Оле, голе си, да, не мам си. Ще си взял камъната, бе. Ще ми трябва камъни. Аз имам камъни. Аз имам 25 камъни. Къде наше... Сега 7 камъни. Хали! Майка, чекай, как се взявам тея. Така... Какво смеша? Нищо. Ви, плата! Плата! Квакио! Квакио! 15 евро!
С тебе идет встанет. Чакай малко. Ули, забрать нещо. Какво забрать? Папа, я затвори вратата. Затвори. Ама спри малко. Не, сега се връщам. Ето върнахме се за малко. Да. Чакай, че съм направила нещо. Брат, чакай. Има ще пудна. Обаче искам една врата. Ай, дранца! Изграната е! Една врата не може да се зажи. Абе, аз ще дам една врата. Кога? Аз ще дам. Иди. Е, само една ли? Абе, една, те са три, бе. Ай, създадем една къща, бе. Ама чакай, нали ти ще не бъде къщата, бе? Не искам скала, бе, али. Ще събира се. Сега колко са твоето дървета? Какво? 37 там някъде ще стигнат. Ще стане 64. Той ще се направи. И малко такова. Малко. 19. Чакай на малко. Колко на Америка е брал? Няма че точно. Колко на Америка? Mais
Ainda não dura cheio. Que não está nada. Ganhar. Que não está nada, velho. Как же проверяю? Ai, mas traga essas cremes. Ди! А я к маку открыть, мне за то там мне готово. И за маку за то, что мне мне готово сделано. Это вот Макса, а чека мой брат до сорни. Легота. За тебе, да. А за тебе са... Не видиш ли, ало? Какво стана? Честно ме идва. Да е. Какво ти прави Майнкрафт? Не е до това, приятели, може да продължим някой ден. Абе, как те спираме? Клипони не толкова, сдържи. Ай, сдържане и чао.